Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с мисия Здраве. Днес в предаването ще говорим за връзката между психиката и храненето. Събеседник по темата ще бъде Албена Симеонова, психолог, педагог и бахов терапевт. Останете с нас. Има какво да научите. Каква е връзката между психиката и храненето? И доколко е важна тази връзка за здравословното състояние на човека? Първо, здравейте на всички зрители и благодаря ви за поканата. Естествено, връзката между психиката и храненето и въобще между психиката и здравето е изключително важна за човека, тъй като всяко едно състояние преди да се зароди на физическо ниво, то първо се заражда в психиката ни, в начина ни на мислене, в това как възприемаме света и околните, същото и с храненето. Както се казва, кажи ми с какво се храниш, за да ти кажа имаш ли някакъв проблем вътре в душата. Безспорно, това е едно нещо, което всеки един човек трябва да наблюдава. Да наблюдава начина си на мислене, начина си на чувстване за себе си и за света, който го заобикаля и съответно, ако има някакъв проблем, да взима мерки на време, да не чака да се случват неща като физически проблеми, тъй като българин изключително много търпи. Той има огромно количество търпение и наистина чака нещата да станат много сериозни, за да, примерно, да отиде на психолог или за да потърси някаква помощ. Добре, кое е първото? Психиката ли влияе на храненето и го променя, или начина, по който се храним, променя психиката ни? Всъщност, истината е, че и двете си влияят взаимно, но както казва Дънов, ако искате да промените начина си на хранене, първо трябва да промените начина си на мислене, а след това ще промените и изобщо начина си на живеене. Така че без да променим психиката си няма как да се случи промяна в храненето. Та има хора, които правят опити. На тях има много по-лесно, примерно, да променят първо начина си на хранене, но неминуемо това е нещо, което трае много кратък период от време. Примерно има хора, които започват с диети, но тази диета примерно продължава един месец. Изключително им е трудно да я спазват, тъй като не са работили върху себе си, върху психиката си, върху спокойствието си, ако ще, върху определени проблеми, които имат вътре в себе си и съответно след един месец те не могат да изтърпят повече този вид диета и продължават пак по стария си начин на хранене. Така че е изключително важно, докато правим определен хранителен режим, да работим и върху психиката си. Това ли е показателя, че е нарушена връзката между психиката и храненето? Всъщност, тя връзката не е нарушена, тя винаги си има. Връзката е безспорен факт. Въпросът е, че когато ние не се чувстваме комфортно, например, когато един човек е в депресия, той спира да се храни. Тогава той не му се излиза с приятели, въобще не иска да живее, както се казва. Естествено, че това влияе върху храненето. Тогава, когато, примерно, един човек не харесва достатъчно себе си, не се приема такъв какъвто е, има съмнение за красотата си, за външността си, това, примерно, можем да го наблюдаваме при тинейджери. Изключително така добре, защото в тази възраст те постоянно нещо не харесват в себе си, постоянно сменят дрехите си, всяка една точица, примерно, не им харесва в тях. И съответно това е свързано пак с начина си на хранене. Има млади момичета, които, за да могат да изглеждат по-слаби, буквално се отказват от храната и така стигат до анорексия, до булимия, съответно. Аз имам няколко такива клиентчета, които млади момичета, между другото и жени, не само млади момичета, които точно заради това свое осъзнаване за себе си, че не харесват себе си, че не приемат тялото си такова, каквото е, отказват храната, отказват храненето. Друг вариант е примерно тогава, когато човек е претърпял някакъв шок, някакъв стрес. Тогава, когато е живял нещо, което буквално го е стресирал цялата му енергийна система, цялото му същество. Тогава той също спира да се храни. Тогава той не може да преработи шока в живота му и естествено това оказва влияние върху храненето. Или пък да речем една паническа атака. Когато имаме паническа атака, много често това е свързано с стомаха. Паникатаките са свързани с слънчевия сплит и с стомашно-чревните разстройства. Много често. Така че това също оказва влияние върху начина ни на хранене. Докъде би могло да стигне това състояние, този отказ от хранене? До много навътре в човека, като, например, както споменах за анорексията.
хора, които се отказват тотално от храненето, или булимията, това е прияждане. Тогава, когато човек чувства някаква вътрешна липса в себе си, липса на самочувствие, да. Понякога те са много еднакви, тъй като има хора, които от анорексия преминават в булимия, от булимия в анорексия. И тогава човек, естествено, всяка една душа е много индивидуална. Вътре в себе си имаме вселени. И всъщност трябва да видим кой е проблема, който е свързан с дадената душа. Да се разбере какво има в нея, кое е нещото, което я е наранило в някой момент, кои са мислите, които тя мисли за света и за себе си, да ги променим, съответно се промени начина на хранене. Булимията, например, или пък прияждането, хайде да не казвам булимията, защото тя е вече крайното състояние, но прияждането, примерно, в доста голяма част от хората, това са хора, които имат нужда от любов, имат нужда от внимание. В тях се получава една дълбока вътрешна празнина и съответно те се опитват да набавят тази своя празнина чрез храненето. Примерно, могат да ядат повече шоколад, отколкото е необходимо. Да речем, могат да имат вътрешно напрежение в себе си и това вътрешно напрежение да го потушават с храна. Това е също вариант. Един вид заместител. Точно така. Добре, тогава с какво да заместят тази нужда? Ако в момента не могат да я получат по един или по друг начин. Има различни варианти. Ето един от вариантите е, например, да отидат на психолог и да разберат кои са проблемите, които има вътре в тях. И това за мен е най-добрият вариант. Също така, ако в ортодоксалната психология за лечението на всички тези заболявания е било необходимо месеци, че дори години, има вече много съвременни методи за лечение на всякакъв вид, такива хранителни разстройства, и съответно на психиката, като едно от тези неща е Баховата терапия, с която аз работя. В какво се състои тя? Това са билки, ако мога така да ги нареча, които влияят върху психиката на човека. Като има билка за всяко едно психическо състояние, което съответно е свързано и с психиката. Тук съм ви донесла някои от цветята, които се използват за храненето. Така, например, ето това цвете, ако мога да го покажа, се използва точно за този вид прияждане, за което говорим. Тогава, когато на човек му липсва вътрешна, липсва му любов, внимание, хармония, да. И тогава се получава вътрешна празнина, която той запълва с храненето. Така че това е една от билките, които изключително добре действат. Как се казва тази билка? Кауна. Другото нещо това е дивата джанка. Тя пък се използва, когато човек е под стрес и под напрежение. Тогава, когато, предполагам, че се вижда добре, тогава, когато човек е под стрес, той не може да се храни. Тогава, когато, примерно, в ежедневието му има да върши куп неща, естествено той забравя дори да се храни, или пък ако яде нещо набързо, на крак, както се казва, без въобще да влага любов в храната, без въобще да чувства какво яде и без въобще да се интересува точно какво слага в тялото си, а всъщност това е изключително важно. Това е другото цвете, което се дава за панически атаки. Тогава, когато казахме, че има паника атака. Кое е това цвете? Това е рок-рол се нарича. Това е цвете, което облегчава паническата атака, успокоява самия човек и съответно му помага да се храни. Има една нова германска медицина, която аз изключително много харесвам. Там доктор Храмер обяснява за това как нашия мозък е един абсолютен компютър и всяка една част от мозъка ни е свързана съответно с определен орган от тялото. И всъщност, когато ние изпитаме даден шок, дадено събитие в живота ни, в зависимост от мисленето ни, това нещо се проектира в мозъка ни и от мозъка ни удря точно в определен орган, в зависимост от нашите мисли. Така, например, ако имаме проблем, да речем, с стомаха или с стомашно-чревния тракт, това е някога в нашия си живот сме си казали, това е твърде голяма хапка, аз не мога да я преглътна, това е твърде много за мен. Например, това остава като проблем травма в нас. Да, това остава като проблем в нас. Например, преди няколко седмици дойде една дама при мен на терапия, която имаше точно такъв проблем хранителен. Тя каза, че получава панически атаки, тревожност, сърцебиене, не може добре да се храни. Тогава, когато аз се попитах от колко време датира това нещо, тя ми каза, че последните 2 години се е засилило, но всъщност това е проблем, който горе-долу се е появил при нея от около 12 години. Аз се попитах, има ли случка, която преди 12 години да й се е случила, и тя сподели, че тогава е загубила дъщеря си.
естествено травмата не е преработена. Тя продължава да седи в тялото на човека и съответно... разбираемо. Естествено. И това оказва влияние върху целият мироглед, върху целият начин на съществуване, съответно и върху храненето. Друга една билка, която можем да прилагаме, това е скалната вода. Тя пък се дава на децата, тъй като не само възрастните, но и децата също имат проблем с храненето. Да, и това исках да попитам, нали, как може да въздействаме върху децата, за да ги не караме да се хранят правилно и здравословно. Трудно едно дете, примерно на 4, 5, 6 годинки, да му кажем, че чипсовете и другите подобни храни са вредни, а да яде ябълка и други плодове. Напълно ви разбирам, тъй като при мен идват доста дечица с такива проблеми. Например, бяха ми довели едно дете, което от месеци яде само кисело мляко и бисквити. Нали? Абсолютно нищо друго. Така че това е проблем и при децата. Естествено, тук трябва да се види какво точно, защо точно го прави това дете. Значи има деца, които това е начин да привлекат вниманието към себе си. Например, казват, не ми се яде, примерно, това ядене, искам пица. Майка му взима пица, той казва ми сега не ми се яде пица, искам, да речем, банан. Дават му банан, но сега не искам банан, нали, искам, примерно, бисквитка. Добре, на какво се дължи това? Трябва да се види, пак казвам, че това е вселена вътре в всяка една душа. Казвам, че, примерно, това би могло да се дължи, да речем, на начин да привлече детето внимание към себе си. Естествено, може да е, примерно, начин в мисленето. Примерно, скалната вода се дава на хора, които са малко по-твърдогледи, ако мога така да се изразя. Те знаят това нещо и не са гъвкави в начина си на мислене. И това е едно от цветята, които се дава при деца. Да могат да сменят, да бъдат по-гъвкави в начина си на мислене. Примерно, когато аз съм давала скална вода, детето буквално за няколко дена започва да пробва ябълки, да речем, зеленчуци и самия родител... Да, абсолютно всичко. И самия родител изключително много се радва на този факт, защото представете си, детето ви даде само хляб месеци наред и в един момент да иска да пробва и нещо различно. Така че при децата също тази терапия помага изключително много. Разбира се, с ортодоксалната психология няма как да помогнем, няма как да заведеш едно дете на психолог и психолога да прави с него сеанси, докато тук при Баховата терапия просто даваш капчиците, детето пие от тези капчици 4 пъти на ден по 4 капки се приема Баховата терапия и съответно проблемите се решават. Аз винаги казвам, че това малко шишенце е като твой личен джобен психолог, който ти държиш в себе си и той решава по-голяма част от проблемите ти. Доста неща казахме. Искам да попитам дали в случая може да коментираме пристрастяването към храненето, както примерно в случая към алкохол, наркотици и други подобни. Разбира се, че да, това си е зависимост. Няма значение дали тя ще бъде към кафе, към цигари, към алкохол или към храна. Или към шоколад. Между другото има доста хора, които са пристрастени към шоколада, тъй като шоколада всъщност влияе върху серотонина, това е хормона на щастието и така човек някак си за кратко време получава това, от което има нужда. Всъщност има хора, които имат доста вътрешно напрежение в себе си и има едно специално цвете, което се дава в Баховата терапия, това е гримонията, която влияе точно на това да спадне вътрешното напрежение. Това са хора, които примерно обичат да си хапват повече шоколад. Много е важно в начина си на хранене да разберем, че всъщност аз казвам на моите клиенти така, научете се да слушате тялото си. Много е важно човек да започне да слуша тялото си и да вижда от какво тялото има нужда. Тогава една клиентка ми каза, Албенка, аз много си слушам тялото. Примерно, като ми се пие кола, аз си пия кола. Всъщност, истината е, че тялото може да се слуша тогава, когато сме направили един хранителен режим на изчистване. Тогава, когато сме се подложили определен период от време на детоксикация и сме изхвърлили всички отрови от организма си, всички ета в храните, тъй като не е тайна за никой, че нашите храни са пълни с всякакви консерванти, включително и такива, които ни пристрастяват към храната.
Така, между другото, точно за това децата са пристрастени към всякакви сокчета, които са оцветени с някаква химия, към чипсовете, към круасаните. Така че преди да започнем да слушаме тялото си, трябва наистина да имаме период на изчистване на тялото си. Примерно, аз мога да кажа, че се храня от 2 години съм вегетарианка, не се храня с месо и за мен това е нещо, което изключително много ми помогна в живота ми, тъй като преди това имах една алергия, която ми се появяваше всяка пролет и есен. Сега от 2 години нямам тази алергия. Буквално тялото ми се изчисти от всякакви натрупани токсини вътре в него. И сега, примерно, когато имам нужда от витамин С, аз буквално чувствам нужда от, примерно, сок от портокал. Така че това е изключително важно да се научим да слушаме телата си и да им даваме това, от което имат нужда. След обаче определен период на детоксикация. Казахте за промяна в мисленето ни, което според мен, и може би не само според мен, е доста труден процес. Точно така е, да. Откъде трябва да започнем? Как да започнем? Например, Баховата терапия е един много добър метод. Естествено, четене на книги, работа със себе си, да се фокусираш върху положителните неща от живота ти, да наблюдаваш себе си. Осъзнаването за себе си е изключително важно. Защото хората забързани в ежедневието си, те нямат време. Някак си загърбват целият този процес. И е много важно наистина да имаш време за себе си. Едуард Бах, този, който измислил самите капки, казва, че ако човек можеше поне по 10 минути да остава сам със себе си на ден, за собствените си мисли, щеше да има много по-малко физически заболявания на планетата и психически също, защото те са свързани взаимно. Да, вие споменахте как определени мисли рефлектират върху отделни органи на човешкото тяло. Въпросът е, че е много трудно да започне човек да мисли положително, когато около него се случват много негативни събития. Абсолютно така, но става въпрос на трениране на психиката. Няма как нещата да се случат с щракване на пръсти. Нали? Това е процес. Това е процес на осъзнаване на себе си и на преработка на мислите. Забелязвам, че така в последните години все повече така се сформират групи в тази посока, които се събират точно в обединение около идеята да мислят позитивно. Какво мислите за тези групи? Всеки човек трябва да намери неговото място под слънцето, както се казва. Това е нещо, щом ти действа добре и се чувстваш добре. Има все повече хора, които практикуват йога. Аз самата съм йога инструктор. Водила съм йога за деца доста дълго време. И така децата всъщност от малки се научават точно на това осъзнаване върху себе си. Работят с тялото си, в същото време работят и с психиката си. Ако можем това нещо да го формираме в децата ни още от малки, тогава наистина ще има едно по-добро бъдеще за планетата ни. Въпросът е тук, че първо трябва да формираме това в нас, родителите, за да може да го формираме в децата ни. Абсолютно точно така. Значи, при мен много често идват... Знаете ли, българина много често води детето си на терапия, тъй като всъщност детето има проблем. Истината е обаче, че не детето има проблем, а родителите. И на мен доста често ми се е случвало, примерно, да откажа да терапевтирам детето, тъй като виждам, че при него всичко е окей. И съответно започвам терапия с майката, с бащата или пък с двамата, че включително някой път включваме и бабата или дядото, нали, зависи кой гледа това дете, тъй като проблемите всъщност на децата са проблеми на възрастните. Детето просто е една попивателна гъбка, която поема всичко в семейството и то е такова каквото е, то е такова каквито са родителите му. И ако се работи дори само с родителя, проблема в детето ще изчезне. Тоест, вие работите с тази Бахова терапия, казвате, че тя е много ефективна в случаите, в които вече така, за които споменахме. Въпросът е как, ако детето, въпреки капките, въпреки всичките неща, които правим усилията, отказва да консумира полезна храна. Примерно, сложили сме му плодове на масата, обаче той си иска солетите, иска си чипса, иска си останалите вредни храни. Да ви кажа, до сега не ми се е случвало такъв случай. Тоест, когато работим с семейството, когато работим с децата, неминуемо има промяна в начина на мислене.
Да, при всеки човек е различна. Има деца, или хора, които буквално за един месец се променя. Има такива, на които трябва малко повече време. Зависи от колко дълго човек не си обърнал внимание. Колкото по-бързо обърнеш внимание на проблема, който имаш, толкова по-бързо той се изчиства. Колкото по-дългогодишен е определен проблем, толкова повече време е необходимо за него, за да бъде премахнат. Искам да попитам за пристрастяването към точно определен вид храна. Примерно към чипсове, към колбаси, към круасани. Да речем съответният човек или детето най-често просто настоява да му се купува точно тази храна. Според вас на какво се дължи това? Това, за което говорихме преди малко, това е свързано с етата в храните ни и за определените неща, които ни карат да сме зависими от точно този вид храна. Затова казах, че е необходимо човек да изчисти тялото си от всички тези токсини вътре в себе си, за да може в един момент да се махне и пристрастеността към храненето. Тоест тези ета, които се съдържат, може би имате предвид натриев глутамат? Да, всички тези неща, които са вътре в храната, които ни карат да сме пристрастени към нея. Колкото повече едеш, толкова повече ти се яде. Естествено, да, то става зависимост. Добре, в един момент, когато човек е зависим, той дали всъщност осъзнава, че вече е зависим? Има период, може би зависи от самия човек. Ако той е достатъчно, наблюдателен към себе си и ако е осъзнат, естествено, че ще забележи, че има проблем. Ще забележи, че има проблем, примерно, с шоколада, ще забележи, че има проблем, примерно, с алкохола, ще забележи, че има проблем с кафето, пие по 7 кафета, защото пиенето на 7 кафета на ден, естествено, също е проблем. Ще забележи, че има проблем с цигарите. И съответно тогава е следващата. Първото нещо е да признаем пред себе си, че имаме проблем. А не примерно си казваме, те всички така правят, нали? Те всички имат такъв проблем. Значи в този случай не психиката, а самото хранене ни кара да бъдем зависими, защото съдържанието в храната е такова, че ни пристрастява към нея. Двете неща са свързани, защото в един момент ти, за да тръгнеш да ядеш, примерно, круасани и повече тесто и сладки неща, в някой момент ти се почувствал недобре психически. Бил си под стрес, под напрежение, усещал си липса на любов, нещо вътре в себе си. Не си се чувствал достатъчно харесван, обичан, приет, не си имал достатъчно самочувствие за себе си. И естествено, това рефлектира и върху храненето. Примерно, другото нещо, което пропуснахме да кажем изключително важно, ето това е цветето, което пък действа на хормоналния баланс в организма. Защото има хора, които пък имат поради определена причина в живота си става нарушаване на хормоналния им баланс и това цвете се дава точно за да можем да върнем баланса в себе си. Това са хора, които са прекалено колебливи. Примерно на единия ден отказват храна, на следващия ден искат всичко да изядат. На единия ден, примерно, се смеят, на следващия ден плачат. Тоест, те имат постоянна промяна в настроенията си. Колебаят се, примерно, когато тръгват на работа, коя блуза да изберат, червената или бялата. Когато отидат в магазина, също се колебаят дълго време, кое от двете неща да купят. Така че този вид хора също могат да имат проблеми с храненето и това води, съответния мисловен модел води до проблеми в хормоналния баланс и оттам пък води до проблеми в храненето. Като казахте хормонален баланс, се сещам за точно нарушаване на хормоналния баланс, когато жената вече навлиза в една точно това имах предвид. фаза. Да. Климакс, така наречения климакс. Точно това имах предвид. Има специални билки от Баховата терапия, които, това е една от тях, които се дават за това жената да няма толкова силни вълни, такива притеснения, защото това е времето, в което тя започва някакси да се чувства недостатъчно комфортно със себе си. Сяка живота е минал, от тук нататък какво предстои. Пак във всяка една жена има различни мисли, между другото. Трябва да се види какво точно тя изпитва и чувства в дадения момент, за да може да се направи съответната комбинация. Значи с правилно мислене може да променим и начина си на хранене, начина си на живот. Точно това е казал и Дунов с думите, с които започнахме предаването. Да, точно така. Да завършим предаването, така мисля, че ще е добре. Добре. Благодаря ви много.
Това беше всичко от Мисия Здраве за днес, уважаеми зрители. Очаквайте предаването следващата седмица по същото време. Ако ви вълнува определена здравна тема или искате да споделите с нас здравословен проблем, ваш или на ваши близки, можете да използвате нашия имейл misiazdrave@abv.bg или да се обадите на телефон 08 95 505 814. Сега екипът на предаването се разделя с вас с пожелания за приятни минути с програмата на телевизия TVSATCOM.